трябва да появява търпимост. Всеки трябва да носи душата си разбиране за пътя на всеки. Никой не е по-лош от другия. Дъба не е по-лош от бора и бола от елата. Всеки си е по свой път. И си имат свое предназначение. Така е цялата природа, така са и човеци. И сега идва време, в което хората са натворили много неща. Казват му изтока карма. То си е съдба, път, както народите си имат, така си имат континент, така си има цялото човечество. И когато тая карма много натегна от отношение на експлоатиране на природата, на водите, а водата помни. Водата помни, сега някой е болен от бъбрек и отива, намира вода, ама чисто място, дет не го газят всеки ден човеци и не е замърсено. Налива от тая вода в бакърен съд и слага от себе си предмет. Слага това предмет и иска помощ. Паметта на водата веднага изказва какъв е проблемата да тръгне в този бъбрек, да има камък ли, да има нефрит ли, да има запушване ли, да има стесняване. Защото нещо в общуването с природата се объркало, нещо си е загубил пътя, нещо си затворил себе си или се потиснал. Или дойдат. Край на мене ми казаха рак. Рака е това, което потискаш, това, което не приемаш, а носиш всеки ден със себе си и живееш с него всеки ден. И когато нямаш сили това нещо да го поправиш, превземата и накрая стига до физическото тяло. През 7 неща минава, докато дойде до физическото тяло. И вече когато стигне физическото тяло, има външно проявление, разпада се, разгражда се. И за 2 болки, и за 2 съдби, една билка, един лек, един доктор няма. За всеки човек, като се роди, като му са появи листото на дървото на живота, на него са му писани пътищата. Кой ще му е доктор, кой ще му е мъж-жена, какви деца ще роди. Всичките тези неща са писани. Затова това са глупави работи. Изпиши на всичките, тази болест, това са лекува. Това състояние, това са прави. Не. Всеки човек, за да стигне до определено нещо, той е минал по определени пътища и определени тревички е смачкал и определени сили е набъркал. И когато те се изправят, тогава се изправя той. А пък ако всички се лекуват с едно и също, едни и същи лекарства, едни и същи, те само се потискат тези неща. Минава един път и като не може от тук да избие, ако си го затиснал, от тук ще избие. И затова викате, сте на нас болести и такива неща. Не сте намерили корена. Ще се търси всяко нещо, не симптомите да се лекуват, корена му. И като се отстрани корена, тогава човек вътре в хармония.